И да, здравейте по трите нави боксера, аз съм Мосър 987B и днес в поредния Майнкрафт с Роял епизод ще грифаме една къща. Така. То не е гриф, то не е на никой от играчите, тук няма сървър даже. Така. Айде де. Вземи си айрон кирката и ето тази къща. Вътре няма да ги има, например, седалките. И просто никой не ги ползва, той се спалнал всичко. Разбирам, ако някой си го е бил направил. И крафтинг тейбъл ще вземе, ама няма да я рушиме къща, защото е много добра. И миналия епизод показах как направихме нещо като бараката. И да, днешния епизод ще видим сега какво става и с другите ферми. Какво ме бие? Ти какво? На сянка ли си нещо? Готин ли си? Готин ли си? Аре, гори, бе! Пропусна нещо, Така, значи от тук взимаме всичко. Така. Колко църкви има? Една е май. Аре, няма да е всичко толкова стига. Другия път повече. И отиваме в гората да видим за крави или за нещо друго. Още едно куче. Да, ето крава. Аз съм просто Брусли. Чак Норис. Пиле. Вижда се NPC-то, окей. Четвърти. Така хем тропаме XP, хем си вземем и храна. Един. И джунгъл байм. Още захарна тръстика, перфектно. И още една крава. И то е близко, може да се види къщата. Да. Цветя над гроба ти. Така. Взимаме тръстиката. Окей. И там има тръстика. Нека да отидем да я вземем. Извинете, ако по-тихо говоря, просто малко ми е заглъхнал гласа, но пак става. И да, тук с мене е никой, за съжаление, но пак и сам ми е забавно. И сега опа. И да, смисъл да спирам да грава от другите градини, а да си грава само от моята. Тук съм минал вече. Ама не съм взел най-важното книгите. Те са... Чакайте. Да, те са малко по-важни за Enchanting Table. И да, извинете, че прекъснах. Така.
просто. Тук мисля да сложим още дърт. Така, така. И дървото да е. Опа, лошо. Трябва да отидем да вземем дърт от бараката. Така, нямаме кофа в нас, но пак така 8. Цак, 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 цак. И 2 запазваме, 3 вече. А саплинга ще го сложиме. Няма да го слагаме саплинга. Ей, така ще ни е градинка. Като и сега отиваме при така. Ще сложим едно дърте така. Не, грозно. Добре, слагаме това. Това. Pleasure плейтите ще ги оставим. Също, да. Дърта и брадвата. Окей, така. Взимаме това и го слагаме ето тук при семената. И взимаме тръстиката и я правим на захар и я слагаме като ресурс. Така, слагаме тук това. Тук това. Омага. И сега ще имаме да си направим една наградница. Ето ни. Shake it up. Пум! И да изпечем малко месце. И пиленцето. Окей, сега взимаме това дърво. И го правим на дъски. И да, паузира. И да, тук сме пак и се бъгна и ми да е само 3. Но това няма да ни пречи. Значи крафтинг тейбъл трябва да е ето тук. Enchanting тейбъл. Извинявайте. Ето тук да е. Правим така. И само да съберем обсидиан, но за сега няма да го правим. И да, и до края на епизод. И да, тук сме. Трябва да си оправя Майнкрафт със сигурност. И да, сега ще си подновим градината. Как да я направим обаче? Извинете, отново. Перфектно. И сега взимаме сандстоун, да. Две, три, 4. Не е много хубаво така. Или трябва цялото да го направим в Sandstone и не знам, така 10, да, то 10 ще ни трябва точно. Така. Окей, перфектно. И сега това ще е екрана на епизода.
Да, подобрихме си фермата. Отидахме малко на лов. Но, чакайте да продължиме за малко. И сега ще изхвърлиме нещата, които не ни трябват. Не ни трябва какво? Дървената кирка, знака. Не, всъщност се сетих какво ще да, се сетих се какво ще си направиме. От тук взимаме не без това. Така. И сега от тук дай таки. Така. И там са ни стълбите, значи ето тук още две масички и един стол. Там ще ни е куфарчето. Всъщност, знаете ли как може да стане? Така, хоп. Крафтинг тейбъл ще например ето тук единия, тук ще е другия, затваряме си вратата, така, пръчки, пак пръчки, така и ето го, перфектно. Влизате, сядате на масата и готово. Пържолите са ни изпечени. Това беше от мене. Ще се видим в другия епизод. Аре!